Добре дошли в епизод 7 на предаването Тайната на предприемача. Твоята фамилия леко ме затрудни. Какъв е твоя происход? Бесарабски българин от Молдова. Как реши да дойдеш в България? Интересното при нас там, че ние само в училището изучаваме 4 езика. 4 езика в училището. 4. Руски, български, румънски, английски. Това ли беше първото нещо с недвижимите имоти, с което се захвана като дойде в България, или нещо друго? Правиш, получаваш. Не правиш, не получаваш. Не получаваш. Стана ли милионер в България? За да можеш да го направиш, първата задача трябва да имаш цел и да искаш да го направиш. Ако вярваш, че нещо можеш да го направиш, можеш. Видя възможност, я взимам и получава се. Твоята най-голяма трудност в България и с бизнеса каква е била? Трудно за теб, за някой непостижимо. Добре, нов дом 1, освен че продавате имоти, нещо друго интересно. Развиваме и инвестиционна програма "Прави пари докато почиваш". Имаме доста примери на хора, които значително си променили живота и финансовото си състояние благодарение на нашата компания. Добавената стойност, която ние даваме, че ние се грижим за цялата сделка от начало до край и го правим в определени срокове. Нашата експертиза, ние свеждаме въпросния риск до абсолютен минимум, за да може нашите клиенти да са спокойни и наистина да се изпълни мотото "Прави пари докато почиваш", а не когато си притеснен.